Здравейте, аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи. В днешното видео ще ви покажа как да си приготвите страхотни гивечета с патладжан и доматен сос. Това ястие е известно като пармиджана с патладжани. Преди да преминем към приготвянето, искам само да ви напомня, че моята книга Българска кухня в 4 сезона все още е в продажба и може да я намерите в почти всички големи книжарници, както и онлайн в сайта на издателство Българска история. Почвам като почиствам и нарязвам патладжаните. Между другото, в видеото ми за разядката Баба Гануш ви показах как може да познаете дали са мъжки или женски и защо всъщност трябва да избираме мъжки. Причината е проста, имат по-малко семки. А как да ги познаете? Просто гледайте дупенцата им, трябва да са по-изпъкнали и с кръгла точица, а не с елипсовидна. Нарязвам патладжаните на дебели филийки, след което ще трябва да ги усоля, за да премахнем част от тяхната горчивина. Това може да стане по два начина. Единият е щедро да ги поръсим с сол, а другият е да ги накиснете в подсолена вода. Няма значение кой метод ще изберете, защото така иначе след първият отново ще ги изплакна с хладка вода. Оставям ги за 20-30 минутки. През това време ще си нарежа малко лук, който ще е основата на моят доматен сос. В подходящ тиган слагам 3-4 супени лъжици зехтин и запържвам на слаб огън лука, докато поумекне за около 10 минутки. Слагам му и щипка сол, за да си освободи по-бързо от водата. След като лукът е поумекнал, мога да добавя и 2-3 скелитки чесън. Това ястие определено носи на чесън, така че ако сте му фенове, може да сложите дори и повече. Не го слагам в началото заедно с лука, защото има опасност да прегори и да даде горчив вкус. Така че сложете го към края. Добавям и около една супена лъжица сух риган, както и две консерви, висококачествени домати, които са без семки и без люспи. Или така наречената пулпа, което всъщност е само месото на доматите. И няма нужда да варите соса 1 час, а просто за 10 минутки, докато позгъсти леко. Преди да го дръпна от котлона, го опитвам, за да го подправя допълнително на сол, ако има нужда. Ако доматите ви не са от най-високо качество и са леко кисели, може да добавите и щипка 2 захар. След като патладжана си е пуснал горчивината, в друг тиган мога да го запържа. Като предварително го измивам с хладка вода и го подсушавам много добре с кухненска хартия, защото сега трябва да го отупам в малко брашно и сол. По принцип, ако имате възможност, може да го изпечете на скара с дървени въглища или просто да го гриловате на друга електрическа скара или на грил тиган. Така става малко по-здравословно и пропускате пържането, но класиката си е да се отупа в брашно и сол и да се изпържи в зехтин. Отупвам леко патладжаните в сместа, като ги изтръсквам, за да няма излишно брашно, и в съвсем малко зехтин ги запържвам до получаване на хубав златист цвят за по около 1-2 минутки от всяка страна. Това не трябва да става на прекалено силен котлон, защото има опасност брашното да прегори и да стане черен нагар, който придава така неприятен вкус. След като всичкият патладжан е готов, настъргвам малко моцарела. Може да вземете такава за пица, която става на по-хубави конци, или да използвате прясна, няма голямо значение. Настъргвам и малко пармезан или грана падано. Ако имате пекорино, също ще ви свърши работа. Дори то се разтапя по-хубаво в самите ястия. Ако пармезанът е отлежал, не се разтапя толкова добре. Аз ще пека пармиджаната в гювечета, затова започвам с малко сос, върху който слагам 2-3 парчета патладжан. След което накъсвам и малко листенца пресен босилек. Определено ви препоръчвам да намерите пресен босилек за тази рецепта, защото придава невероятен вкус. Слагам малко от сирената и продължавам. Ако решите да приготвите това ястие в гювечетата като мен и искате то да е като предястие, а не основно, два реда патладжани са абсолютно достатъчни. Ако искате да е като вегетарианско основно, може да го направите и на 3 реда, но имайте предвид, че става доста тежко и ако гивечетата са ви големи като моите, един човек доста трудно може да изяде сам една порция. Така че може би е по-удачно да се направи в тава и да ги нарежете на порции, каквито прецените вие. Дали ще ги изпечете в гювече или в тава, няма голямо значение за самият вкус, просто чисто презентационно. Накрая завършвам с сос, моцарела и пармезан и 2-3 капки зехтин. Напълвам си и другите две гювечета и мога да ги вкарам в предварително загрята фурна на около 180-200 градуса за поне 15-20 минути, докато се получи златиста коричка отгоре. Не се притесняйте, че гювечетата ще ви се спукат, патладжаните са топли, сосът е топъл, така че не ги вкарваме студени в загрятата фурна и рискът да се спукат, ако са качествени, е почти минимален. Остава да си сипете любимото питие и след като поистинат, може да им се насладите.
Надявам се, видеото ви е харесало, приятели. Получава се изключително вкусно. Липсваше ми просто една дебела филия прясно изпечен хляб, за да си утопя добре и сосчето, което се е получило в гювечето. Ако решите да си приготвите рецептата, не забравяйте да оставите по един коментар, както и да ме тагнете във Facebook или Instagram на снимките, ако качите такива. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще ви очаквам отново в следващото видео. Чао, чао!